Аз съм Цамболева Любица, представник от Средното общинско училище Димитър Влахов. Денес заедно с другите две средни школи от община Струмица организираме акция заедно с Младенски совет, където ще делим безплатни гушки на лизгалище и около лизгалище. Аз съм Александър Илиев, представник на Средното общинско училище Никола Каров от Струмица, къде ние поддържуваме идеята на Младенският форум за акцията безплатно гушки на площада от Гоцеделче. Аз съм Аглешева Силвия, представник в Младенският форум на Средното общинско училище Яна Сандански. Ова идея, която произлиза от трите средни училища, успяхме да я реализираме с помощ на Младенският форум, за да ги обележим овие два празници, които денес се слават. И ова е акцията, която произлиза от цялото това. Денеска Младенскиот совет во соработка со трите средни училишта имаме некоја несекојдневна активност поврзана со лизгалиште и околу лизгалиште. На денешниот ден сакаме да ги одбележиме двата празници. Празникот на влюбените и празникот на лозарството. За влюбените организиравме на самото лизгалиште, ќе читаме љубовни пораки. Најубавата порака ќе биде изгласена од некое жири, не знам како е организирано. И ќе има додолување на торта и некое мече што е како подршка од Сладкарница Расана и Младенскиот совет. Надвор од лизгалиштето имаме дегустација на вино, поддржано од винарија Стоби, и имаме фри хакс, гратис гушкање за сите струмичани.